шоуто на Иван и Андрей. Днес при нас е култовият певец Деян Неделчев, който ще изпее на живо от екипа на Дървесата ги боли. И номерологът Светан Карангелова, музикът от музикантите и Ясен Белчев. Случва със съдействието на мебелна къща Nido. Създай свой свят. Samsung представя първия в света 3D телевизор след екран. Ново измерение в телевизията. Тези аплодисменти са за двама мъже на половина. Иван Христов и Андрей Шарунов. Добър вечер! Добър вечер, уважаеми зрители! Ако врачка не е направила черна магия на вашия телевизор, значи гледате нашето шарено шоу. Имаше ли шарено котле едно време на Източна Германия ни шоу програма? Имаше, да. Жестоки бяха. Жестоки бяха. Добър вечер от мен. Отново са ви подготвили поредното телевизионно вълшебство, след което със сигурност ще спите като Хари Потър на шише ракия. Само единствено при нас от плът и кръв ще се материализира виртуозът на българската поп-сцена. Изпълнителят на хита от Икебана Дървесата ги боли, Деян Неделчев! Нямам търпение, дай по-бързо да вървим по сценария. За може по-бързо да стигнем до нашия гост. Той ще изпее на живо с бенда това уникално парче от Икебана Дървесата ги боли и ще ни разкаже за бъдещите си творчески планове. За да му предскаже какво го очаква, ние сме поканили безгрешния номеролог Цветанка Рангелова. Цветанка наистина позна всичко, което сме питали, точно те даха по телевизията, докато ги правиш тия глупости. Това е обиране на луфт в музиканите. Я го покажи. Аха. Рън. А какво е това в ръцете? Не само... Това диригентите така правят. Да, да взимат... и не само диригентите правят така. И други хора. Натам ви избиват. Да, да, да. Искам да ви кажа, че госпожа Цветанка Рангелова позна всичко, което сме питали до сега. Днес ще я питаме кога ще ни пуснат тази тегава криза, ще стане ли Цветанов президент и кой ще спечели джакпота от трето тегляне. Вече няма трето, само до второ били тегляне. Аз не играя на тото, защото съм кръг и нямам никакъв шанс да спечеля, така че. Така е, ама ние за всеки случай ще я питаме. Айде избеем и да изтанцуваме, искате ли? От Икебана дървесата ги боли, от Икебана дървесата. Мисля, че трябва да си взема едно малко супер биянче с мен от другия път. Този репортаж приключваме прегледа на събитието от деня и се насочваме към втората част на нашото шоу Ура! Уважаеми зрители, днес ще разберем защо от Икебана дървесата ги боли. При нас директно от Канарските острови прелетя виновника за този вселенски хит. Той ще ни разкаже всичко за това парче, както и за новия си проект. Ако има някой, който все още не се досеща за името на госта ни, да гледа следващото видео. Дървесата ги боли, от Икебана дървесата, от Икебана дървесата, дървесата ги боли. Дърветата са сякаш Икебана, оазис стигва в ниското на шепите. Сега при тях не мога да остана, защото пиха красотата им ще сгрее слепите. Дърветата напомнят за сираци, не ги вини, че по небето пишат. Със есен вятъра по стласи ще сда зими, а после римите ще станат киша. От Икебана дървесата ги боли, от Икебана дървесата, от Икебана дървесата, дървесата ги боли. От Икебана дървесата ги боли, от Икебана дървесата, от Икебана дървесата, дървесата ги боли. И така, уважаеми зрители,
приятели, уважаема публика в студиото, аплодисменти за Деян Неделчев! Добре дошъл при нас! Гледай, какво става! Аз не мога да ти опиша какво щастие за нас, а в единичните два дни, в които си България, да участваш в нашото предаване. Много сме ти благодарни за това. Само да уточним нещо. Във видеото беше и брат ти, а сега го няма. Къде е той? По лични причини, нашите взаимоотношения не са добри от доста години. Аз много се надявах той да пристигне до последния момент в студиото. Надявам се, че живота ще покаже как ще се развият нещата между нас, но това е... аз винаги ще го обичам. Време, от колко време не си говорите с него? Повече от 7 години той не иска да си говори с мене, което много, много тъжно за мене. Аз не знам какви са причините, дори се чудих дали трябва да кажа тези неща, но нека цяла България да знае, че аз го обичам и че винаги той ще стане мой брат и когато си поиска, той може да контактува с мен, ако поиска. Съжалявам, ние го поканихме, ние го поканихме тук, но той не дойде така или иначе. Да. Може би изненадан сега от тая толкова неочаквана слава на това парче. То също е записано преди 8 години. 9. Даже преди 9 години. 2001 година записах песента, ни намерих спонсори да издам албума. С другите песни и 2002 издадох албума «Колко си хубава, Господи» и парчето влезе вътре с голяма промоция в военния клуб. Така, аз и мой брат бяхме шокирани. Аз бях в Чехия, когато видях, че в интернет започна една... почнаха да се пишат неща за екибаната. Това достигна истерията. Няма на по-голям нашата творба. Как се казваше нашата творба от преди 2-3 години? За Кен Ли говориш? Да, Кен Ли. Не, няма нищо общо. Това значи, си е песен, но това беше... Аз искам да кажа нещо. Кен Ли, добре. Да, не става въпрос, че това е една интернет истерия, защото то апокрифно се... Иначе не ги сравняваме като продукт по никакъв начин. То се разпространява по същия начин, апокрифно. През човек, през човек, през човек и става. Доколкото знам, е почнал от Нова телевизия от човек, който е работил там и той е предложил клипа. Много да му благодаря за това, което е направил. Страшно, защото... Да. Защото аз мога да кажа, че за 25 години професионален, аз на 20 тази година правя 25 години на сцената, станах по-популярен с икебанът, отколкото с всички сериозни хитове, които съм направил през годините. Това е положението. Имаш една интернет... великолеп... Имаш... Може би имаш много, но ние знаем за една твоя изключително великолепна песен, която се казва «Обич за обич». Тя е визитната ми картичка. Стига займи, стига везни, искам обич за обич или голямата сцена. Това твоя ли също? Ами, като лъвовите. Голямата сцена, голямото кино, голямата звездна арена. Обаче виж кога дойде голямата слава. Имаш хитове. Сега, по-късно предаването, ти ще изпееш това невероятно парче на живо с нашия бенд, надяваме се. Хареса ли ти версията на репетицията? Малко панкарски са го направили. Много ми хареса. Групата е моята любима група от новото поколение, аз си им казах. Много разчитам, че също така след рекламите ще покажеш на колегата някои стъпки, защото ти и станци стана много проблем. С удоволствие. Аз се опитах да те имитирам в едно предаване, но не много обичам да ме имитират. Не можах съвсем. Трябва след рекламите да ми покажеш някакви... Ако искаш и сега мога да ти покажа. Само да прекъсвам за реклами и веднага след това. Уважаеми зрители, и ще те питаме за чорапа в това. Питайте ми за всичко, няма ти проблем. Добре. Уважаеми зрители, разговор ще продължи след рекламите, когато към нас ще се присъедини нумерологът Светан Карангелова. Не превключвайте, защото днес е денят на младеща в Китай и който превключва ще произвежда ефтини кецове до края на живота си. Факти за шоуто на Ивани.